уважаеми дами и господа! Всички ние с вас тази вечер имаме приятното удоволствие да присъстваме на сватбеното тържество на Бакар и Хюсеин, кумовът семейство Ангелови. Затова много моля всички гости на това прекрасно сватбено тържество да станем прави и с бурни аплодисменти да посрещнем младоженците. Още аплодисменти! Юли 2013 година е щастлив ден за вас, скъпи младоженци, защото днес е първият рожден ден на вашето семейство. И сега, отправяйки се заедно към първата ви обща тържествена трапеза, минете ръка за ръка под тази трицветна дъга. Според поверието, дъгата носи щастие и всичко, което си пожелаеш под нея, се сбъдва. И за да повярвате в това, аз искам да ви помоля, мили младоженци, да си намислите 3 желания. Обещавам ви, че веднага след като минете по трицветната дъга, те ще се сбъднат на мига. За 3 секунди. 1, 2, 3. Готови ли сте за желанията? Пожелавам ви от сърце те да се сбъднат. Бяла е дъгата, като бялата рокля на булката. Бяло и светло е в душата и днес. Бяла е радостта, бяло е искреността. Бъдете не само добри съпрузи, но и добри приятели. Това в едно семейство е по-трудно, но крайно необходимо. От днес кръвта на 2 рода се слива, за да даде начало на ново поколение. Предайте му чрез вашата кръв и любов всичко истинско и вечно, всичко истинско и добро, което сте получили чрез любовта и кръвта на вашите родители. И нека лицата ви волно растат под синята дъга, под мирното, топло, родно небе на България. Изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади влюбени дом да създадат, шарени люлки да люлеят, дребни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, момина мали, не гради нова градина, не съди цветя всякакво, не чувай, мома хубава. Ето, мали, дойде време, сватови дойдоха, цветно ти обраха, и момата ти взеха. Ела се вие, превива, мома се с баща и майчица прощава. Прощавай, тате, прощавай, много съм ти, тате, досадила, ядове създавала, а ти ме добра дара даряваш. Прощавай, скъпа майчице, и благодаря ти. Благодаря за това, че си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме, мали, наедно, а сега жива раздяла. Обяда ще да се обядвам с свекър и свекърва, с зълва и девери и по-стария дърви, а ти, мила майчице, цветето да ми поливаш, заран със една русица, на плътнина с водица, а вечер, мале, със сълзи. Прощавай, майчице, прощавай, ама как се отделя жито от слама, тъй се отделя жедо от мама. Напред престъпей, млада невесто, напред престъпей, назад не гледай. Над момени двори 2 се мъгли вият, едната се вдигне, другата падне, а над момкови двори 2 слънца греят, едното залезе, другото изгрее. Я излез, майко Момкова, да си видиш какво добро иде, още по-добро води. Гълъбица си води, месец иде, деница води, сините мали снахица отмяна довежда. А кога расна, да порасна момчето ти, мали? Скоро беше, на скутко държеше, скоро беше ожулено коляно, с целувка лекуваше, а сега колчав мъж е станал, от тебе се отделя. Свой дом иска да сбере, свое огнище да има и стопанка, по сърце се избрал. Дай, мале, въгленче от твоето огнище, пламъче от майченото си сърце в огнището,
огън да запалят. Вземи част от вечния огън на живота, млада невесто, и помни, на този огън детски белини ще сушиш. На този огън мъжът ти примръзнали пръсти ще сгрее. Този огън ще пали искри в очите и телата ви. Въгленче от него един ден ти ще предадеш на снаха си. Затова не позволявай нито дъжд да го гаси, нито пък пепел да го покрие. Огънът е вечен, но и хлябът е вечен. В следващия момент ще ти помоля, Монкова Мали, да вземеш богачата, която с много любов и обич се замесила. Захрани младите с позалък житейски опит, трудолюбие и живот. Мила мамо, първо се захранва булката по традиция. Повечко ме потопи хапката в повече мед, да не сладък живота на младите. И сега Бахар да слуша какво ще я предупредя, след като свекървата ти поднесе вкусната хапка. Давай, поднасяй. Така. Мамо, изчакай и ти слушай сега. Макар че първо ти, миличка, поне 9 пъти тази хапка трябва да издъвчеш, казват хората. Ако не се задаваш, когато я глътнеш, добре ще се разбира с тази чаровна и съвременна свекърва. С радост ти посреща в новия дом, ти се дъвчи 9 пъти, а ние да провериме дали наистина е така, мила мамо. Посрещаш, че тая хубава и нежна снахичка, като твоя дъщеричка, като твоя приятелка. Не даваш съвети за всичко в живота, защото ти имаш дълъг семейен стаж, но тя те първа стъпва в този преход в живота. Би ли я приела като такава? Бурни аплодисменти за свекървата, дами и господа. Тя е посреща като своя дъщеричка, аз ще се обърна към нейната майчица да й кажа: мила мамо, не тъжи, радвай се, че твоята дъщеричка се снабдява с още една майчица. Само може да се радваш за това. Аз сега се надявам вече 9 пъти Бахар да си сдъвкала хапката. А задави ли се, моите момиче? Браво! И ти, и свекървата да бъдете много щастливи. А сега не се чески, а захрани синчето, защото той чака мамо да го захрани така, както си го е хранила до сега. И на него, мамо, много мед. Потопи хапката в много мед. Нека много сладък живота на младите. Точно така. Благодаря. Благодаря на свекървата. Минете се свещено. Виждате, че вече татковците са готови. Тук бащата на булката ще се обърне към тая част от гостите и ще отвори бутилката с шампанско и ще налее по-малко в чашките, които свекъра държи. Там стой, тати, за да може сладкият татко да налее по-малко, да не ги опиеме, защото ги карам некс да пият. Така, тук е другата чашка. Благодаря на татковци. Ма точна мярка! Браво! Сега не се намесваме там, а тук ела да поднесеш чашките на младите. Свекъра се притеснява, разбира се. Благодаря ви, татковци, поемете въздух и си отдъхнете. Няма нищо страшно. Благодаря, минете на местата. А вие, скъпи младоженци, искам да ви помоля, ама най-влюбено да се погледнете, както никога не сте се гледали до сега. Един към друг се обърнете, чукнете чашките, кръстосайте ръце и изпийте виното на екс. Няма се напият, обърнете се отново към мен. Така. И леко хвърлете чашките назад през рамо, без да се обръщате. Раз, два и... Нека всички незгоди, лоши и помисли останат в шупените парчета. Абе, момчета и момичета, щупиха ли са тия чашки? Да ли? Много парченца има ли? Щеш да ти оцели едната. Еми, пази се не. Така, мили младоженци, обърнете се и с един поглед искам всичките парченца да ги изброите. Бързо. Тати мълчи там сега. Готово, стига. Колкото време ви дадах толкова. Бързо, ми кажи, миличка, на колко ги преброи. Айде, бе, ти да не чу свекра, какво ти подсказва. А ти, Касинка, колко ги скара? 15. Сериозно, момче, братче, гледай какво става. Сега, нито са 2, нито са 15, стават 17, защото сте чували, че семейството вече е като едно цяло. Всичко при вас трябва да е така, като едно цяло, за това. 17 парченца малко са, ма така са казали хората. Нека колкото са парченцата, толкова да са момченцата във вашия дом. Обаче, аз допълвам винаги. Кака Винуша ви казва, след момченцата Кюсинчо си плюш на ръчичките, работиш за момиченца, приятелю. Така, ние няма сега жените да се затриваме. Аз се надявам жените да ме подкрепят, ама никой не ми ръкопляска. Така, момчета, точно така. И момичета трябва да има. Как ще ги оженеме, като няма момичета, Така трябва да направите, да растат момичета, че и те ще ги чакат, ще се оженят за тях. А сега, моля ви, от името на всички, поднесете ни своята втора брачна целувка. Искрено и топло. Горчиво за младоженците, дами и господа! Горчиво за младоженците!
Песенчо, сега ще се обърна към тебе да си изпълниш най-приятното задължение в живота. Какво е то? Искам да ти помоля, тази красива принцеса, която е тук, до теб, искам да си я вземеш на ръце. Слушай сега, вземи си я на ръце, за да стигнете до вашата официална маса. Преди това ще я вдигнеш и ще я завъртиш 3 пъти за щастие. И аз искам, чакай малко, ще умалееш. И искам да обещаеш пред гостите, че днес ще я носиш пред всички нас. От утре ще я носиш цял живот на ръце, обещаваш ли? Обещавам. Ама силно ще влезеш, господари, на ефира иначе. Силно кажи, обещавам. Обещавам. Колеги, Мендилсон и аплодисменти за настаняване. Заповядайте, щастлив семейен живот. Усмихната, все пак да я чуя аз, добре ли се чувства? Момчета не са усмихнати, изобщо не те усещат. Кажи ми, миличка, ти как се чувстваш там? Добре? А как се седнала, не виждам, ама що не си кръстосваш леко секси кръчето така? Аплодисменти за най-готината кръстница! Така, сега, искам да ти кажа, че тия хубави момчета с такова огромно желание те очакваха, че искат през цялото сватбено тържество да са ти асистенти, нали така ме казахте? Да, точно така. Какво правиш, миличка? Прииска ти се нещо, няма да занимаваш постоянно кръстника. Штрак веднъж и това момченце пристига. Два пъти като штракнеш, другото момченце пристига, изпълнявате желанието на мига, без да се колебаеш. Искай каквото ти се падне. Сега си кръстница, друг път тя си кръстница, яде. Искайте по 50 евро. Каквото искаш, това ще ти поднесат. Колеги, отново музика за говорна кръстница и аплодисменти. Момиче, от кога му казвам отзад това ветрилце. Знаеш ли, исках да ти направя хубава изненада, ама те лекичко ме развалиха, но няма значение. Ще компенсират станци после. Сега, кръстник, понеже за това взех такива мерки, защото виждам, че си изпотил и притеснил за кръстничката, така ли е? Няма да от времето, защото заглавня вече. Затова, момичета, помогнете му на човека да му се дръпне потта, музика и аплодисменти за кръстника. Не спирай с вятъра. Малко бе, човек, се усмихни. Ма много си сериозен, мисля, че не ти е добре. А добре ли ти е? Добре ти е. Добре, момичетата така как ги намираш като са асистентки? Чувствам се като някой шейх. Ама това ми беше, моля ти се, целта, разбира се, така да се чувстваш. Сега, и за да е през цялото сватбено тържество, точно така както сега се чувстваш, повикай ги. Един път штракаш, бялата рокничка се появява и като фея в нощта изпълнява желанието на мига. Два пъти като штракнеш, другата фея ти се появява. Възползвай се, всеки ден кръстник не се става. Искам да ти кажа, че тия момичета наистина няма да ти изпускат от поглед. Пожелавам ти на тебе весело и приятно изкарване на сватбеното тържество. На всички също пожелавам добро настроение и весело изкарване на сватбеното тържество. Прави му вятър до масата, музика, колеги, и заповядайте.
Thank